Няма повече пудинг, което значи, че трябва да е тук някъде. Ехо, има ли някой тук? Рейнбоу Даш, къде си? Помощ! Някой! Заключена съм тук! Ехо, Рейнбоу Даш, вътре ли си? Да, помощ! Заключена съм! Спокойно, Даши, тук сме! Ще потърся някой с ключ. Чакай! Радвам се да те видя! Да не пита накара вратата да се отключи сама? Яко! Мисля, че всички трябва да почнем да носим камъните си. Никога не знаеш коя новата ни магия ще е полезна. Как ме открихте? Отказах се да тропам на вратата преди 5 минути. Пудинка никога не лъже. Хей, това ли костюма, който изчезна, когато първо пристигнахме? Да, но не видях човека, който ме заключи. Още нямам следа от реликвите. Казвам да се върна на место престъплението. Може нещо там да ни отведе до реликвите. Или може да оставим виновника да ни отведе до тях. Как? Сега ти казах, че не видях кой ме заключи тук. Имам доста добра идея кой е крадецът, но ще ни трябва помощта на Кантър Зум, за да я хванем.